Според тебе, кои са най-често допусканите грешки на начинаещите хора във фитнеса? Имаш ли такива наблюдения? Най-честите грешки са, че гледат от страни кой какво прави, се опитват да го копират без да знаят, нали, какво и защо се прави това нещо. Няма точно цел и посока. Това е най-важното нещо. Че... Това, с което започнахме за в разговора. Причината ти да бъдеш в залата. Да. Те имат, примерно дори имат някаква цел, но не знаят, нали, пътя по който и как да се случи това нещо. Затова, нали, е хубаво да се допитат до някой познат, приятел или професионалист, който е малко по-навътре в нещата. Но най-честото е, че, нали, не се допитват, не питат, не срамуват се, гледат различни източници, пробват някои неща, видяли с плитове, дори идват с листове разпечатани, нали, нещо да си гледат или от телефона, нали, сега, но... Но най-голямата грешка е, че те не могат да не знаят тежестите, с които работят и да правилно да преценят кое упражнение с каква тежест да го правят. Най-честите контузии идват от това, че виждат нещо, някой го прави с такава тежест или на друг тип машина, или на... Тя всяка машина, всяка марка върви и се усеща по различен начин. Да, и съответно ли ще прави с различна тежест. Самото незнание и непознаване, нали, на машините и на уредите и на упражненията, нали, не може да им даде, не могат да предположат и не знаят, нали, точно с каква тежест, с кое упражнение, как да го. И другото, че нямат, нали, съответната моторика на координация на движението. Лява, дясна ръка, нагоре, надолу. Са им странни, нали, самия мускул, когато за първи път го активираш, дори едно обикновено избутване нагоре, те почват да ти треперят ръцете, да се кривиш, ти се чувстваш странно, да си намериш, да, точно вижда, че другите не го правят. Позиция на тялото, да. Така че има един такъв период на вработване, който е добре, нали, да има някой до тях и да им покаже. Повечето хора, даже тук гледам и подрастващи, и по-напред, нали, не знам защо, правят опити да се тренират вкъщи и успяват, мисъл, тренират се доста добре вкъщи. Нали, няма то арсенал от уреди, от оборудване, с който да тренират, но може би точно да избегнат тези неловки ситуации. Ти направо да се научи ми четеш въпросите, аз умишлено не съм ти ги пратил. Защото следващия ми въпрос. Ти искаш да ми ги пратиш, аз ти казах, да, не ми ги пращаш. Да. И да може да има елемента на изненадата. Като каза да избегнат неудобни ситуации, аз съм забелязал, нали, че повечето дебели хора. Нали, тук искам да обърна внимание, че ако някой е дебел и се чувства засегнат от това, което казвам, че е дебел, не трябва да се засяга, просто трябва да се обърне внимание на храната и да ходи в залата. Аз съм осъзнат, дебел човек, който полага усилия да не бъде дебел. А пък да е живот и здраве, след време може и аз да не съм дебел. Така че повечето дебели хора избягват залата, защото се притесняват. Аз как ще изглежда? Аз ти говоря за момчета, които са добре сложени, млади момчета, тренират яко. Изглеждат добре, но предпочитат да се тренират там в мазето, в от някакъв срам. Ми, да, не знам защо. Аз е това, примерно, срамовете, нали, ако всички бяхме с перфектни тела, ние щяхме да ходим много по-малко време на фитнес. Или, примерно, щяхме да ходим да поддържаме, нали? Да. Обаче ние отиваме там, защото, нали, имаме някакъв проблем. Ти отиваш на заболекар, защото си открил, да, проблем. Ти отиваш на автомонтьор, защото си открил проблем. Отиваш на фитнес, защото проблема на 21 век е затлъстяването. Деца се раждат с наднормено тегло, затлъстели. С по-висок процент мазнини, отколкото примерно се раждали преди. Това всичко е от хранително-вкусовата промишленост и стандартите, които са въведени, за да могат повече фирми и компании да произвеждат всяки... И начин на живот. Неща. И начин на живот. Защото, нали, колкото по-достъпни са компютри, телефони, толкова повече се застояваш. IT технологиите все повече навлизат, нали, в ежедневието.
и човешката, и човешката работна ръка гледа да се, да се избегне. В смисъл, много процеси в индустрията предпочита да се заменят с машини, сайти, технологии, да се избегнат човешки грешки, да се оптимизира цената на производството. И ставаме, и ставаме мързеливи. Да, и да. Трябва домашни експерименти. Аз затова всеки път дъщеря ми, като ме пита сутрин къде отивам, дали отивам на работа, аз казвам, първо отивам на спорт, после отивам на работа. Тя да знае, нали, че и нейният живот ще е такъв смисъл, първо ще ходя на спорт, нали, поне докато зависи от нас. Да. После като си почне сама да си определя живота, да прави каквото си иска. За храните, преди да, смисъл, защото, нали, слагаме някаква така хубава рамка, обаче за храните, според тебе, има ли лоши храни, има ли добри храни? Или има храни, с които злоупотребяваме? Има лоши, има добри, да. Кое може да сложим? И то като... по-скоро комбинацията от, от различните типове нутриенти. Примерно комбинацията на кашкавал с хляб. Кофти. Да. Кашкавал с пилешка пържова. Пак. Пилешка пържова с отбут с кожа, пак кофти. Защо? Такъв, че... И защото има много мазнини, то животински такива, и холестерола се, се вдига. Създават се възможности за атеросклеротични плаки. В смисъл, повече калориите, в смисъл, мазнините забавят усвояването на протеина и на въглехидратите. Колкото по-бавно се случи този процес, толкова вероятността да се насочат не там, където трябва, е по-голяма. Тоест да разбирам, че според тебе полезните животински мазнини са тия, които набавяме от рибата. Да, да. И при нея, ако едеш само месо, примерно с зеленчуци, няма проблем. Да. Дори свинска пържова да едеш. Да. Мазна. А знаеш, що избягвам? Гърдички, така, беклонче. Знаеш, що избягвам с свинско? Ако го едеш с зелена салата, примерно, или с карфиол, да, само с фибри, краставица, тиквички, няма проблем. Ама зелената салата да плува ли в олио? В зехтина. Зехтина не е проблем като цяло. Да. Зехтина е полезната. То пак е растителна мазнина от маслини. Са просто комбинат, мазнините най-често животинските в комбинация с въглехидрати и различни типове, нали, смисъл. Най-лошото е са колбасите, за съжаление. Вкусни са, мамка му. Дори сушените, дори чисто месо, пастарма и така нататък, филета. Защото задържаш вода от нея. Да, много са солени. То, за да изсъхне и за да става за ядене, то е солено. Но може да се уби патогена му. Да, да. И тая сол, за да може ти да, да поддържаш хомеостаза за тялото, защото тя влиза солта в кръвта и дърпа водата от клетките нормалните. И ти почваш да ставаш жаден, за да можеш клетката, всички клетки да функционират нормално. Ти трябва да вкараш това количество вода. Повечето хора си лягат прямо и стават през нощта да пият вода, ама те вече се объркват там. Да, тогава пък не може да почини като хората. Издърпала, да, водата от клетката, ти после връщаш, то става едно и такова разбъркване. Нямаше достатъчно вода да се освои този белтък, който е в този колбас, примерно за филетата, говорим, пастърми и така нататък. Да. Пък и те имат и мазнина в тях и... Ами, виж сега. В комбинацията и с алкохол... Имам един приятел, който казва, аз не харесвам нулите. И примерно, ако всичко е контролирано, е окей. Да. Въпросът е дали ще можеш да се ограничиш до едно редче шоколад. Да. Нали? Така, не, да. Редче, не колонка. Да, да, да. И да не е колонка от тия 300 грамовите линдове, където една колонка е 700 калории. И примерно, нали, като знаеш, че си приел такъв тип храна, хубаво е, нали, да наблегнеш на водата, защото водата е много така полезна за отстраняване на тези странични нежелани ефекти от тая неприятна комбинация на храни. Водата е много важна, между другото. Ако не си си подготвил въпрос за водата, си го добави. Не съм. Не съм. Колко вода трябва да се пие? Защото жена ми, примерно, гледа всеки ден, има и не такива чаши вкъщи. Всеки ден тя трябва да изпи 5 чаши. Ако си жадна за 3 чаши и половина.
Що трябва да изпиш 5? Защото аз, примерно, моя воден прием го, в смисъл, спрямо нуждата ми, усета ми, колкото усещам. Докато тренирам, примерно, изпивам литър и половина. В момента, но е грешка това. Трябва да приемаш повече вода. Освен, че забързва метаболизма и изхвърляш токсини с нея. Ми да, смисъл и дренаж, нали, на цялото тяло, пречистването на тялото, нормалното функциониране на органите. Един от първите признаци на стареенето е обезводняването. Едно бебе, като се роди, е 98% вода. Добре хидратирано. Да. И аз съм така. Хората мислят, че съм дебел, аз съм просто прекалено хидратиран. Най-важното, най-голямата грешка също сега за храненето, да го добавим, е, че не едат на равни интервали. Особено в ежедневието много трудно хората могат да спазват това, да ядеш точната порция в точния интервал. Айде сега, 30-40 да. Минути не е проблем. Нали, ако ти в 2 часа храненето ти го едеш 2.40, не е драма. Ама ако е 2, да го едеш 5. Да, не е окей. И водата е много важна за усвояването на хранителните вещества, за функцията на всички помпени функции, нали, и на филтрацията, и на сърдечно-съдовата, и на лимфата. Водата е много важна и благодарение на водата го има живота на Земята. Да, да.